Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Организацията за икономическо сътрудничество и развитие представи вчера доклада «Икономически преглед на България». Това стана на брифинг в Министерския съвет, на който участваха служебният премиер Гълъб Донев и генералният секретар на организацията Матиас Корман. Сега ще обсъдим темата с доцент Виктор Йоцов, преподавател в УНСС. Добро утро и ви благодаря, че сте при нас. Здравейте, добро утро. Какво ви направи впечатление в доклада? Какви са по-притеснителните констатации и заключения? Ами да ви кажа, първо останах с много добри впечатления от доклада. Той е около 120 страници, обхваща на практика всички сектори на икономиката. Ако трябва кратък разбор да му направя, разбира се, той започва с една похвала за България, как сме напреднали през последните десетилетия и по отношение на икономически растеж, запазена фискална и финансова стабилност. Разбира се, тези неща е хубаво да се подчертаят. Но има и няколко кръга проблеми, които се очертават. Кои са те? Чуда се аз откъде да почна. Може би най-сериозният е демографския проблем, в който се посочва, че България губи 40-50 хиляди души население всяка година. Това, разбира се, се отразява и върху заетостта в страната и върху потенциални икономически растеж. Това е много важно да се каже. Към естествения прираст се прибави проблема с миграцията, който, макар и намалял, се продължава този проблем. Имате предвид миграцията, българи, които отиват да живеят и работят в чужбина. Сега виждаме наистина, че последните години това затихва. Виждаме, че се връщат повече българи, особено след ковида. Има наистина едно връщане на повече българи, но така или иначе губиме население все още и по отношение на миграция. Тоест, емиграцията е по-голяма от имиграцията все още, но да се надяваме, че този процес ще се овладее. Сега, другите вече проблеми са свързани, да ги кажа набързо тях, с правосъдната система, с корупцията. Но ми се ще повече внимание, разбира се, тук, с оглед на профила на предаването, да обърнем на икономическите проблеми. Точно така. Когато говорим за макроикономически показатели, как стои България в доклада на ОИСР? Ими, общо взето, по всички показатели сме на последно място. И по доход на глава от населението, по неравенство, там пък, за съжаление, сме на първо място. С инфлацията имаме проблеми. Сериозни притеснения има относно ефективността на социалната система, както по отношение на приходната част, така и по отношение на разходната. Държа да отбележа, че в този доклад, въпреки че не се акцентира върху него, но все пак ясно се заявява, че България трябва да върви към промяна на данъчната система и към постепенно преминаване към прогресивно данъчно облагане. Друго, на което се обръща внимание, което и ние в България, специално и в Икономически институт, където също работя, обръщаме внимание на тази лоша структура на данъчните приходи, която залага преди всичко на косвени данъци. Проблемът с тях е, че те са регресивни и населението, по-бедното население, понася относително по-голяма тежест. Ще трябва да се върви по някакъв начин към промяна в тази структура и все повече нарастване на дела на преките данъци. Става въпрос както и за корпоративни данъци, така и за данъците върху физическите лица. Това не е ли основното конкурентно предимство на България, на българската економика, с което привличаме чуждестранни инвестиции? Не знам, защо много често се прави тази грешка. Едно е да говорим за тип облагане, дали то е пропорционално или е прогресивно, и съвсем друг е за нивото на данъците. Защото ние може да имаме пропорционално облагане на много високи нива. И не знам кое визирахте вие сега, че нашето предимство са ниските данъци или тяхната прогресивност, или в нашия случай, че не са прогресивни. По-скоро ниските като цяло. Това е така, но къде е проблема тук? Значи, ниските данъци бяха въведени 2007-2008 година и това бяха въведени заедно с това, че данъкът тогава стана от прогресивен, стана пропорционален. Ние не
много често, но неправилно го наричаме плосък данък. Тогава обаче икономическата среда беше съвсем различна. Тогава имаше непрекъснати фискални излишъци и беше съвсем нормално да се премине към по-ниска ефективна данъчна ставка. Тогава това икономиката можеше лесно да го понесе. Сега не сме в такава среда. Напротив, ние сега сме среда, в която вече се опасяваме, че фискалният дефицит може да се превърне също във фактор, който ще ни попречи за скоростно присъединяване към еврозоната. Ние вече трябва да полагаме неимоверни усилия да задържаме дефицита в рамките на 3%. А преди живеехме в условия на непрекъснати излишъци. Това е огромна разлика. Друго. По отношение на сравнението на България, какви данъчни приходи събира спрямо брутния вътрешен продукт и сравнението ни с останалите страни членки, ние сме много зле. Ако средно в Европа се събират примерно около 50, в някои страни над 50%, при нас се събират 38-40%. Нашата държава е така наречена малка държава. Тоест преразпределението, което минава през бюджета, е ниско. Разбира се, че е очевидно, една от причините за това нещо са ниските данъчни ставки. От гледна точка на бизнеса, разбира се, това е добре. Но когато искаш държавата по-нататък да се намесва, да има образование добре, да има здравеопазване добре, да има социални трансфери към повече, и не може с ниски приходи да се изпълняват и тези неща за една съвременна държава. Има и нещо друго обаче, което с ваши колеги сме коментирали. Това е ефективността на преразпределението на средствата, които държавата взема от всички нас и ги насочва в определени сфери. Ако държавата не си е свършила работата да гарантира прозрачно и ефективно преразпределение на тези средства, защо да наливаме още и още? Между другото, само да кажем, данъчните постъпления се увеличават всяка година и без да се вдигат ставките. Те се увеличават като относително. Само като абсолютна, но не и като относително. Като абсолютна, извинявайте. Имали сме години, в които са достигли и до 40%, миналата година, ако не ме лъже паметта, са около 36-37, нещо от този род. Сега, напълно сте прав за тази забележка. Между другото и препоръката, която е в доклада, е, че към тези стъпки трябва да се примине само след като е осигурено първо ефективно събиране на данъчната система и, разбира се, ефективното им харчене. Нещо, което се обръща на сериозно внимание в доклада, е, че на практика половината, 49% от българите се осигуряват на минимален доход, което очевидно не е така от гледна точка на това реалните доходи, които те получават, които със сигурност не са минимални. Тоест, става въпрос за това, че имаме една много голяма част от доходи, които не се облагат, тъй като не се показват. Или не и се облагат? Започва, да. И тук започва вечният спор между за кое е първо, кокошката или яйцето, дали тези доходи ще се покажат, ако данъчните ставки са ниски. Това беше презумцията още от преди 15 години, когато се въведоха. Оказа се, че това не стана. Спомням си, че 2009 година, първото правителство на ГЕРБ, Симеон Дянков, когато дойде, едно от първите неща, които направи, е да свали... Те не са данъци в точния смисъл на думата, но изпълняват същата функция. Вноските за социално осигуряване ги свали с 2% пункта. С идеята, че когато те са по-ниски, много повече доходи ще излязат на светло, те ще се облагат и няма да има загуби в бюджета от гледна точка на абсолютните приходи. Прословутата крива на Лафер. Това, за съжаление, не сработи и само една година по-късно трябваше да се върнат отново с тези ставки по социалното осигуряване. За осигуряването може би сте прав, но специално за корпоративния данък, за данъка върху доходите на физически лица, ваши колеги дори книги издадоха, нали? Сега, с които доказаха, че се повишава събираемостта. Да. Не съм съгласен. Добре. Първо, вече ние не сме и на последно място. Унгария вече въведе малко по-ниски, 9%. Не са 10 като нас. Каква беше идеята? С това нещо ние да провлечеме чужди инвестиции, за да капитализираме икономиката. Това беше основната идея на ниските данъци. И ако погледнем данните, ще видим ли такава тенденция? За съжаление, последните години ние виждаме даже
толкова ниски нива, които очевидно става за всички, че ниският данък сам по себе си не може да привлече инвестиции. Това е много интересна тема за ниското ниво на инвестиции. Да, както и чуждестранни, както и вътрешните, както българските компании, които инвестират. Какво е вашето обяснение? В доклада на ОИСР засяга ли се тази тема? Има ли препоръки? Препоръките в такъв доклад винаги са така доста общи от рода на това трябва да се оправи. Конкретни стъпки. Сега пак и не има на тях работа. В крайна сметка управляващите са тези, които трябва конкретните стъпки да предприемат. Но наистина имаме проблем. Вие добре обърнахте внимание, че не става въпрос само за външни инвестиции. При нас инвестициите вътрешни са от порядъка на около 20%, което е отново едно от най-низките нива в целия Европейски съюз. Разбира се, това е пряко свързано и с ниския темп на растеж, тъй като в крайна сметка растежа се под храма от инвестиции. Несигурност, казахте, основния фактор. Да. Каква несигурност? И икономическа, и политическа. Те се върват заедно. И правна върховенство също, на закона. Върховенство на закона, защита на инвестициите. Изоставаме там. И не можем само с едни ниски данъци да решим тези проблеми. Разбира се, няма нито обикновеният човек, нито някой инвеститор, някой, който да харесва високи данъци. Ясно. Но все пак трябва да си даваме сметка, че ако искаме и очакваме от държавата да извършва някакви социални разходи, трябва да осигурим и приходите за това нещо. В противен случай ще имаме огромни дефицити, което е още по-лош вариант. Да погледнем малко на развитието на световната икономика. Преди дни уважаваният макроекономист Мориел Рубини направи една доста апокалиптична прогноза, че скоро се задава икономически и финансов краш, катастрофа. Доколко споделяте неговите виждания? Сериозни ли са притесненията му и негативните сценарии, да, които той описва? Със сигурност знаете неговото прозвище, доктор Дум, нали, от английското Дум, в което... Всъщност това в никакъв случай не е нещо ново. Той още декември месец написа една такава статия в Project Syndicate, име на място, където редовно се публикуват такива материали. Още тогава написа за проблеми. Преди няколко дни излезе поредната. Има, разбира се. Значи проблема е стар. Проблема още от глобалната финансова криза, в която се изля много ликвидност. След това с COVID-кризата, енергийната криза сега. Всичко това доведе до една глобална, много висока инфлация. И единственият инструмент, с който централните банки могат да отговорят, е повишаване на лихвените проценти. Какво стана и на какво обръща внимание Рубини? За съжаление, голяма част от банките в своите активи в момента имат ценни книжа. При това дългосрочни ценни книжа. Защото те осигуряваха в предишните периоди, когато лихвените проценти бяха много ниски, те осигуряваха всъщност тази печалба. В момента, в който лихвените проценти тръгнат нагоре, това означава, че цените на тези ценни книжа в балансите на банките веднага намаляват, което за тях означава една така наречената нереализирана загуба. Тъй като те са длъжни в своя баланс да държат тези ценни книжа по така наречената справедлива стойност, нали, която общо взето всяка банка си е тълкува по-различно. В момента, в който цените започнат да падат на пазарите, те са длъжни в крайна сметка да се съобразят и да започнат да намаляват. Това нещо се компенсира с намаляване на собствения капитал. Да. Когато тази тенденция стане вече доста сериозна и опасна, естествено, клиентите на банките това нещо го забелязват и започват полека-лека да се изтеглят от там депозити. Това е нещо известно в литературата като банкова паника или на английски bank runs, което води по-нататък, ако не се вземат адекватни и спешни мерки, до фалити банкови. Рубини казва нещо много интересно, че развитите икономики, правителства и централни банки са изправени пред една дилема, трилема, да, дори я казва. Трилема, трилема, да, я казва, да. Как да запазят, как да се справят едновременно с високата инфлация, да я намалят, как да осигурят все пак предпоставки за сравнително
Точно. Добър икономически растеж и как да гарантират финансовата стабилност. Невъзможно ли изглежда всичко едновременно? За съжаление, да, защото ние тук не вкарахме още един от много важните фактори. Това е огромната задлъжнялост, която има в момента. Всяко повишаване на лихвените проценти означава, че задълженията по обслужването на този дълг стават или много трудни, или на практика вече невъзможни. И това вече прави това от дилема, трилема, решаването, която е много сложно. И на финала Министерството на финансите излезе вчера с пролетната икономическа прогноза. Там се е записано, че растежа на брутния вътрешен продукт за тази година да се очаква да се забави до 1,8%. И не е толкова зле, в смисъл. Ами, сега, ако погледнем примерно прогнозите на БНБ, които бяха публикувани още миналата година, след това бяха малко съвременни, те са по-консервативни. Те са по-консервативни, мисля, че дори са и под 1%. Това е в съгласие с прогнозата, както и на Международния валутен фонд, която излезе също вчера или оня ден. OECD в доклада също има една част отзад с прогнози, където са на практика същите. Тоест, консенсусът върви някъде от там, че от този растеж, който за миналата година беше около 3-4, че ще има намаляване. Това обаче означава ли, че България ще избегне рецесията или такава в отделните така две поредни тримесечия може да се получи по-късно през годината? По-скоро не. Значи, ако следваме стриктното правило какво е рецесия, да има две последователни тримесечия на отрицателен растеж, мисля, че няма. Но няма, не сме заплахата още от стагфлация, т.е. нисък растеж с висока инфлация, не сме избегнали. Защото ние нищо не казахме за инфлацията. Тя има някакви така признати, че може и да намалее. Проблема обаче е, че нейната структура се влуши. Ако миналата година в основата на инфлация стояха енергийните стоки, които така или иначе се знаеше, че по някое време цените ще тръгнат надолу, сега виждаме, че в основата стоят хранителни стоки. Те са с висок дял в косницата и овладяването на нарастването на цените там е много по-сложно. Виждаме сега опитите на служебното правителство, че общо взето не водят до някакъв видим резултат. Благодаря ви много за това участие. До нови срещи и успех. Доцент Виктор Йоцов, преподавател в УНСС.